Така започна всичко. С радостта, с еврооптимизма, с огромния интерес на българи и румънци едни към други. И с първите претъпкани автобуси през границата. Таксата за заминаване на Дунав мост от наша страна беше 12 лева, а от румънска близо 22 лева. Днес, след 5 години диалози между София и Букурещ, плащаме на държавата 4 лева, за да минем по моста. Румънската такса също се е свила до 12 лева. Господин Карапчански, колко често се налага да ходите на другия бряг на реката? Бих казал, че това е част от нашето професионално ежедневие. Само за последните 10 дни, мисля, че това е четвъртото ми поред ходене до Румъния. Мисля, че за моето поколение е задължително да се идентифицира с ценностите на Обединена Европа. Аз лично съм привърженик на схващането, че членство в Европейския съюз е нашето настояще, а не нашето европейско бъдеще, както много често се използва тази формулировка. Края на 2006, началото на 2007 за вас какво беше? Много отчетливо си спомням този момент, тъй като заедно с мои студенти тогава в университета, колеги от специалност европеистика, точно в полунощ се събрахме на централния площад на Русе, площад Свобода, и се включихме в честванията на този така знаменателен и така дългоочакван момент. Кой курс бяхте тогава? Тогава бях трети курс. Какво ни остана да свършим важно? Кои са дупките по нашия символичен европейски път? Много работи имаме завършени. До момента, до който разглеждаме нашите съседи като чужденци, до момента, до който възприемаме преминаването през Дунав мост и отиването в Румъния като пътуване в чужбина, няма как да твърдим, че сме пълноценни участници в този процес на европейска интеграция. Преди 10 години на границата с Румъния се чака 6 часове. Сега минаваме само с лична карта, отнема 10 секунди и дори не слизаме от колата. Георгиево е градче с население от 70 000 души. Страхил Карапчански като заместник-кмет сега работи със свои бивши колеги от Русенския университет. Те всички са завършили европеистика към Българо-румънския университетски център, който работи на двата бряга на реката. Днес русенският заместник-кмет донесе българската отчетна документация по приключващ съвместен проект за управление на трафика в еврорегиона. Сега усилено работят по предварителната фаза на проект за мастер-план на двата региона. С него ще се кандидатства за финансиране от еврофондове и това ще допринесе за изграждане на обща икономика и инфраструктура. Животът ни заедно с българите е ежедневие. Аз дори посрещнах 2007 година и еврочленството в един русенски ресторант. За разлика от преди, сега пътуваме до Русе всеки ден, ще пътуваме отново и утре. Ще прекараме и уикенда в Русе. И така отново и отново на почивка или по работа, колкото е необходимо. С това постоянно пътуване до Русе работата ми е много приятна и ми дава голямо удовлетворение, защото проектите, по които работим заедно, са важни. През това време успях да опознаем много прекрасни хора и да се сприятеля с много българи. Така изглежда Русе, гледан от Румъния. В Обединена Европа вече няма значение къде точно сме родени. Домът ни е и на двата бряга.